Здравейте с вашите въпроси и любопитни теми, свързани с Формула 1 и автомобилния спорт като цяло. Данаил Димов пита дали имаме някакви по-големи шансове през 2016 година да наблюдаваме по-интересен и успорван сезон. Ферари ли са отборът, които биха могли да настигнат Мерцедес, да се борят с Луис Хамилтън, и общо взето как биха могли да се променят силите с използването на така наречените токени, за да стане по-интересно през 2016 година. Общо взето, сигналите, които имаме до момента в края на сезон 2015 във Формула 1, са тези, че вероятно 2016 би могла да бъде по-интересна. Гледна точка на няколко важни фактора. Примерно, отбора на Ферари, в който бяха сменени 60 изключително важни фигури в техническия департамент, който управлява и изгражда автомобилите за Формула 1, става все по-силен, защото тези хора, ако тази година колата бе добра и те полека-лека наместиха напълно своите позиции в структурата, започнаха да работят още по-добре, до година ще са още по-ефективни. Това от една страна. От друга страна, Ферари направи най-голямата крачка напред и при подобен скок отново би трябвало със сигурност да бъдат на нивото на Мерцедес. В същото време, последните компоненти, които бяха вложени в задвижващата система на Мерцедес от Монца насам, очевидно дават в доста по-голяма степен, отколкото това се случваше с всичко, което те интегрираха в колата си последните години и половина, дават много повече проблеми. Така че това са два фактора, които дават някаква база за прогноза, че може би ще стане по-интересно. Пак казвам, всичко това са хипотези. Следващата важна хипотеза обаче е свързана с това, че всички се съгласиха да променят за следващата година в задвижващите системи не 25 токена, не 25 основни възел агрегата в системите, а цели 32, т.е. толкова колкото промениха от 2014 за 2015. Това е много важно, защото всички отбори, които се опитват да настигнат Мерцедес и правят своите нови задвижващи системи, имат по-голямо поле за развитие. От трета гледна точка, факта, че действително доминацията на Мерцедес е толкова голяма, води до някои рестрикции, които тъй или иначе ще бъдат нанесени не само в задвижващите системи, но в автомобилите като цяло. Има и такива теми и въпроси, които сте повдигнали, свързани с оформянето на ауспусите и така нататък, където също се смята, че конкурентите имат малко по-голям шанс. Тъй, че ако съберем всичките тези няколко фактора, да се надяваме наистина, че ще бъде по-интересно от гледна точка на това, че силите ще бъдат по-изравнени и със сигурност най-голяма степен се очаква Ферари да бъдат най-близо до Мерцедес, а пък сериозни крачки напред да направят и останалите производители на задвижващи системи, като Рено, като Хонда, стига Рено, разбира се, да не напуснат спорта окончателно. Тъй, че да, има надежда и дано да се случи точно така, както почти всички очакват, а именно силите да са по-изравнени и тези възможности, които се отварят и върху които се работи съвсем не случайно, да бъдат използвани по най-добрия начин от Ферари, от Фетел, от всички съперници на безспорните фаворити от Мерцедес в момента. Иначе за вътрешната битка в Мерцедес, мисля, че коментирахме наскоро как стоят нещата. Така че има надежда, нека да проследим как ще се развият събитията в следващите месеци. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши теми.